Приятели, здравейте! Намирам се в село Шкорпиловци, мястото, което ние от няколко години сме избрали за място, където да почиваме. Аз ще ви направя свидетели в рамките на няколко минути на чудната къща за гости, която посещаваме. Ще те има всички удобства, няколко беседки, които са абсолютно самостоятелни и предлагат на посетителите спокойствие и възможности да си приготвите храна. Виждате страхотната зеленина, която домакините Стойчо и Петя поддържат и ви карат да се чувствате наистина в едно хубаво райско кътче. Тук е самата къща, тя е с капацитет. Не съм смятал, но може би 20-25 човека, около 10 на стаи. Тук отдолу е втората трапезария, здравейте от мен, която ви предлага възможности да си приготвите храна и да си вечеряте на хладно, на климатик, да избягате от жегите след хубавия ден на плажа. По стълбичките се качваме, ще ви покажа една от нашите стаи, която, разбира се, е в пълен синхрон с хаоса, който твори при всеки летовник. Вижте, страхотна гледка сутринта, си пиете кафето сред омаята на цветята и техните аромати. Ето там е плажа. На около 3-4 минутки с кола. Стаите са чудесни. Всички условия да нощува семейство с телевизор, с климатик, с хубава спалня, с отделно легло, разбира се, и отделна баня и туалетна с собствен санитарен възел. Разбира се, има и гардероб, в който да прибирате своите неща. Пак оставам с оговорката, че това са нашите стаи, а ние сме по цял ден на плажа, така че за това са леко разхвърлени. Но наистина гледката е страхотна и си заслужава човек да дойде тук и да си почине, защото знаете, че възможността на всеки е да отива до плажа с автомобил. И няма никакъв проблем да прави това. Още повече, че в Шкорпиловци, не знам дали знаете, но това е може би най-дългата, доколкото аз знам, плажна ивица в България, около 12 км. И там, където и Соча, там зад онзи хълм се намира Черния нос. Там са плажовете на Шкорпиловци, където е изключително красиво. Черния нос, фактически това е Камчийска стара планина, която завършва и влиза в морето там на Черния нос, а след Черния нос отзад е Карадере. Много красиво място, много чисти плажове и особено ако сте делничен ден, тук е страшно красиво и спокойно. Пясъка е буквално като злато, а водата е изумрудено красива, зелена, синкава с хиляди нюанси. И най-важното е, че около 30-40-50 метра навътре тя е до коляно, много плавно навлиза в морето. И така, приятели, поздрави от мен, от Шкорпиловци и от страхотната къща за гости, която ние посещаваме вече пета година. Горещо ви я препоръчвам, а горе в линка в описанието ще оставя и телефона на Петя, с който може да се свържете с нея и да си планирате нощувките. Едно от най-важните неща. Цената на нощувката е абсолютно приемлива и по възможности на джоба на всеки един от вас. Повярвайте ми, тя не се различава от къщите за гости от Родопите, така че напълно така способства за доброто прекарване и планирането на една хубава семейна бюджетна почивка. Ние сме хора, които не търсиме спа, разкоши, лукса и многото цени и скъпи курорти, а си почиваме на места, които наистина ни водят към спомените от нашето детство. Именно къщите, глъч, хубавите хазяи, възможността за целодневен плаж и така. Тази къща за гости в Шкорпиловци
предлага всичко това. Поздрави и пак казвам, в описанието ще оставя телефона на Петя. Обадете се смело, препоръчвам ви с цялото си сърце. За 5 години сме идвали, може би, близо 10 пъти, тук всяка година по 2 пъти. Страшно доволни.